Думата любов обяснява точно какво е Бог. И едното, и другото са синоними абсолютно и равни. Но аз сега леко ще разтълкувам думата любов, както е на чист български или тракобългарски език, за да ни станат ясни някои неща. Първото нещо, което е, за да има една хармония, един мир, едни прекрасни човешки отношения на обичащи се хора, започва с ласката. Ласката е много велико нещо. Тя показва не само емоцията на човека, тя показва отношението към нещата. Може да дадеш ласка на едно животинче, то усеща. На едно растение, то пак ще усети. Да не говоря за едно разумно същество. Ласката е чудесно нещо. Ласката е велико нещо. Ласка има някой път изявена и неизявена, но приятелството, искреното и вярното е една прекрасна ласка. Когато човек е влюбен, той дава ласки. Но когато не е, той излъчва точно противоположното. Ю е прекрасно нещо също. То означава, че когато човек е обичащ, винаги е млад. Ю означава юност. Значи младост. Юнга. Юноша. Позната на думата Еба, което е Бог. Бог. Значи, вече чрез ласката и младостта, защото младостта е много по-находчива, много по-даваща. Човек обикновено на като влезе в една такава по-напреднала възраст, става скъперник. Почва да дава по-малко, защото му намаляват нещата. А намаляват поради тази причина, защото неговата щедрост намалява. И има закон, който е космически, който е небесен и който неведнъж съм го казвал. Всяка щедрост поражда по-голяма щедрост. Това е абсолютен небесен закон, включително и кармичен закон, т.е. закон на съдбата. Така че трябва непрекъснато да даваме. И когато даваме, ние достигаме вече до Божественото. Б е последната точно на думата. Тя е в пълно равновесие, наляво и надясно. Л, лю, б, о. О е винаги колектив. О е хармония. О е един кръг, в който ние сме частица. Прашинка от този кръг. Обаче трябва да мислим за всички от кръга. За това общество. Оттам се започва. Значи, трябва да мислим за обществото, за другите. Това не бива и да забравяме себе си, но не да обръщаме такова голямо внимание специално на себе си. Любо и накрая В. А, тук вече достигаме до нещото. Макар че думата любов я пишем в кръг и тя края става начало и началото става край. Тоест, няма начало и край. Това е безкрайност. И се върти. Значи, В отначало е хубаво нещо. Това е вяра и воля. За да може да стигнем до Бога, трябва да приложим и вярата, и волята. И едно от основно качество. Много хора казват, че са вярващи. Да, и аз ги разбирам. Те смятат чисто сърдечно, че са такива. Аз искам да им кажа, че вярата, апостол Павел казва, може да имате вяра, планини да преместате, но нямате ли любов, нищо не ви ползва. Любовта е вярност. И затова верността е повиша степен на вярата. А да имаш верност към нещо или към някого, особено към вселенския разум, който е твореца на всичко видимо и невидимо, това е изключително трудно. Това е постоянство. Небето много зачита постоянството и верността. Това са ни прекрасни качества и упоритостта да следваш пътя. Ама независимо какво става и какво има по него. Падане,
ставане, пропасти, камъни, спъване, незгоди. Важното е да го следваш. Защото в крайна сметка Всевишния ще го направи равен и гладък на онези, които минат през всички тези изпитания. И така, това е любов. Тук има ласка, това е нежното отношение към всички и всичко. Независимо какви са. След това, тя те поддържа млад. Това е винаги, любовта винаги е млада. Тя не остарява. Това е Бога, който е обединител на всичко това. Центъра. А когато работиш за обществото и за другите, ти работиш за него. Не работиш за никой друг. И накрая, верността, а верността е и вяра, и упорство, и постоянство, и да дадеш всичко от себе си, и щедрост. Верността е всички добродетели. От благородството, благоразумието, милосърдието, до жертве готовността. Това е верността.